Знаете ли Господ не вижда само лица в този ден, той вижда и душите ни, той вижда и сърцата ни. И ако ние принасяме молитви, ако благодарим на Бога в този момент, той вижда тези молитви те достигат до него. Така че нека в този ден тази църква да е като една а, хвалепствена чаша Една, един съд, от който да излизат тези молитви и да отиват към небето, за да му благодарим за всичко това, което сърцето ти те насочва, към всичко, което умът ти, те, ти обръща внимание. Благодарим му. Благодарим му за Тебе лично, за дома ти. Благодарим му за работата. Благодарим му за това, че може да се храни, за здравето му благодари. Благодарим му за всичко, което усещаш, че можеш да му благодариш, защото. Ние хората не знаем какво означава живот без Бога. Ние хората не осъзнаваме какво значи да живеем без Бога. Благодарение на Бог имаме това, което имаме около себе си. Благодарение на Бог имаме радост в този живот. Ако нямаше Бог, ние нямаше да имаме изобщо радост в живота. Ние нямаше да имаме причини да се радваме и причини за да благодарим. Но понеже имаме Бог, ние имаме причини да благодарим. Но мили мои брати и сестри, ние трябва да знаем как да живеем също. Ние трябва правилно да живеем. Ние трябва да търсим начините по които да живеем, за да може да имаме повече причини да благодарим. Ние трябва правилно да живеем този живот. И в този ден ние ще говорим именно за това, как да живеем живот на правда в този така враждебен към правдата и към истината свят. Нека Бог да работи в сърцата ни и да ни помогне да разберем тази истина, да схванем поне някои от нещата, които като вярващи трябва да правим, за да бъде нашия живот благословение както за нас, така и за хората около нас. Господи, ние смиряваме себе си и Те молим, Говори ни чрез Твоето Слово в този ден. Нека то да достигне до нас. Нека Словото ти, Господи, да дойде от Твоето сърце и да достигне до нашите сърца, за да можем да го разберем и то да ни промени. Дай ни духовни очи, за да видим образа Ти, дай ни духовни уши, за да чуем гласът Ти и дай ни духовни сърца, които да се преобразяват по Твоят образ, Господи, по Твоя, по Твоя пример, за да приличаме на Тебе в този свят и светът да може чрез нас да види и да познае Тебе. Амин. Искам да ви припомня, че разглеждаме Евангелието от Марк в тези недели. Искам да ви припомня, че Евангелието от Марк е като един пъзел, в който автора просто е подреждал събития в един сбит, един схематичен вид, за да ги предаде на тези, които са е имало нужда да ги чуят тези събития. Хора, които са били преследвани. Хора, които е трябвало в това време да, на, на гонение да бъдат силни във вярата и да вярват в обещания Месия, пратеникът от небето, за да, който е дошъл, за да бъде един, който да даде живота си за човечеството и да ни осигури спасение и мир с Бога, мир от който се нуждаем толкова много. Нека също ви да, да ви припомня, че в края на 10-та и цялата 11-та глава, миналата неделя, ние видяхме Исус, който се представя пред хората като месиански авторитет, като един авторитет, който е пратен от Бога. Той изцеляваше с власт и болестите напускаха. Ето ние днес се молим за изцеление. Ние благодарим на Бога, че болестите и в нашата църква виждаме как напускат тогава, когато ние се молим с вяра. Той също влезе в Ерусалим като Месия и хората го приеха като цар. Той с власт прочисти храма и търговците напуснаха храма. Той с власт заповяда на онази смокиня да не дава повече плод и тя изсъхна. Исус излъчваше власт и авторитет и това смущаваше религиозните водачи. Днес ще отворим отново Евангелието от Марк, за да продължим по-нататък и да прочетем и да помислим какво ни разкрива автора на тази книга за Месията там. Исус нямаше за основна цел да демонстрира себе си, макар това да беше важно за неговата мисия. Хората трябваше да разберат кой е Исус от Назарет. Това беше важно. Но той искаше да покаже на хората един живот. Въпреки това, ние вече 2000 години разглеждаме този въпрос и той не спира да занимава човешкото мислене. Кой е Исус от Назарет? Онова, което Исус искаше да даде на вярващите и търсещите го хора, беше пример на живот. Пример на праведен живот. Пример на чист живот. Кажи ми, кой може друг да те научи как да ловиш риба, ако не е рибаря? Кой може да те научи как да обработваш дърво, освен дърводелеца? Кой може друг да те, да те научи да борави с електричество, освен онзи, който произвежда електричеството и работи с него? Кой друг може да те научи да живее живота си, освен онзи, който е извора на живота? Исус каза нещо, което е много важно и трябва да се помни. В Йоанна 14 глава 6 стих Исус казва Аз съм пътят и истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. Аз съм пътят, истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мене. Може ли стиха да се появи на екрана? В 12 глава на своето Евангелие Марк представя Исус като един, който е загрижен да научи хората как да живеят правилно живота си в един неправеден свят. Как да оцелееш в една враждебна среда. Вероятно сте гледали известният рейнджер Бер Грилс и неговите предавания «Бягство от ада». Грилс в тези епизоди бяга от места, които са враждебни и негостоприемни за обикновеният, неразбиращия човек. Той скача в ледени води, показва как да оцелееш при непоносими горещини или студове, как да намериш храна и вода там, където ги няма, как по какъв начин да се ориентираш в пустош. И как да издържиш на крайно изтощение. Бер Грилс подсказва на хората как чрез изобретателност, постоянство и находчивост можеш да се справиш в иначе убийствени условия. Той учи зрителите, че независимо от обстоятелствата, най-важното за човека е да запази спокойствие, концентрация, за да може да оцелее. Е, какво ще кажем за иначе нормалния живот на нашето човешко ежедневие? Можем ли да го наречем наистина нормален живот или Исус подканва хората да внимават с живота? Защото живота не е така гостоприемен, както изглежда, може би, от пръв поглед. Исус иска да покаже на всеки човек как е безопасно да живееш. Как да живееш така, че да си готов, когато злото стане неопреодолимо, да можем да го избегнем, да можем да го преминем, да можем да останем защитени. Спомням си и още един друг герой от екрана безстрашният Стив Арвин, известен като ловецът на крокодили, който го виждаме на картината в едната ръка държи невръстния си син, а в другата дразня огромен крокодил, който не е вързан. Този смелчага вече не е сред живите. Той не умря от крокодилски челюсти. Той умря от риба скат, която със шипа си прободе белите му дробове и не можа да преживее, за да отиде до болницата да го лекуват там. Защо ви го казвам? Защото и най-смелите... И най-опитните и най-знаещите достигат до края на живота си поради една причина. Нямат предпазно средство срещу последния враг на човешкия живот греха. А греха води до смърт. Исус каза, показа и демонстрира как човека може да се справи и с последния враг със смърта. Не, че ние сме безсмъртни, но ние имаме победа над този враг, над смърта, чрез Исус. И ако чрез списък от правила, които Грилс и Ервин могат да ни научат, ние бихме могли да запазим живота си при екстремни обстоятелства или от страшни животни, то вечният живот не може да се запази чрез списък от правила, каквито и да са те. Най-страшното за човека не е неговата физическа смърт, а вечната смърт. Чувате ли? Вечната смърт, тя е страшна. Вечната смърт не е нихилиране, както смятат някои, изчезване. Това не е както други смятат вечен сън. Вечната смърт е съществуване в състояние на смърт. Какво ли е това? Нека да видим онова, което Марк ни предлага в 12-та глава на своето Евангелие. Християнина не е човек без правила, морал и етика, но вечен живот, чрез изпълняване на списък от правила, не се получава. Той се получава като един дар от Бога, чрез вяра в Исус Христос, в делото на Исус Христос. Онова, което Христос е извършил за нас. Ако ние го повярваме, ние получаваме спасението, но ние продължаваме да живеем и живеем по едни библейски правила. Изпълняваме един библейски морал. И това е нормалното, това е редното за нас. Днес Словото ще ни отговаря на въпроса как да живея живот на правда в един враждебен свят. Как да живее живот на правда в един враждебен свят? Първото което искам да видим е следното. Живей за благовестието. Главата, която е обект на нашето размишление, 12-та глава, започва с една притча на Исус. Притчата е разказ, в който можеш да видиш себе си да се идентифицира с някой от героите и нека да я прочетем тази притча. И почна да им говори с притчи. Един човек насъди лози, огради го с плед, изкопа лин и гради кула. И даде го под найем на земеделците и отиде в чужбина. И във времето на плода изпрати един слуга до земеделците да, да прибере от тях плода на лозито. А те го хванаха, биха го и го отпратиха празен. Пак изпрати до тях друг слуга и не му щупиха главата и безсрамно го оскърбиха. Изпрати и друг, когато убиха и мнозина други, от които едни биха, а други убиха. И още един имаше той, един възлюбен син. Него изпрати последен до тях, като думаше. Ще почетат сина ми. А тия земеделци рекоха помежду си. Той е наследникът. Елате да го убием и наследството ще бъде наше. И тъй хванаха го и го убиха. Хвърлиха го вън от лозито. Какво прочие ще стори стопанинат на лозито? Ще дойде и ще погуби тия земеделци, а лозито ще даде на други. Не сте ли прочели нито това писание? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. От Господа е това и чудно е в нашите очи. И първенците искаха да го хванат, но се побояха от народа, понеже разбраха, че за тях изрече тая притча и оставиха го и си отидоха. Тази притча Исус я разказа, за да могат тези, които бяха около него да разберат, че в историята на Израел имаше много пророци, които израелтяните убиха, биха, тормозиха. Защо? Защото те носиха Божието послание до този народ. А накрая дойде Исус Божия син и него убиха. И това не беше правилно. Текстът завършва с това, че религиозните водачи разпознаха себе си в наглите земеделци, за които се говори в притчата. Тези, които убиха сина на Господаря. Поради това, че те разпознаха себе си в тая притча, те искаха да хванат Исус. Ако ние не сме като тези религиозни фанатици, тогава какво трябва да разберем от тази притча за себе си? Нека да прехвърлим нещата в наше време и да видим какво тя ни говори на нас. Тя ни показва, че ние не трябва да пренебрегваме, отхвърляме с поведението си, да отхвърляме това, което е посланието от Бога за нас. А образно казано, да убиваме с действията си неговия син Исус Христос. Защото понякога нашето поведение, нашето отношение, нашите думи са тези, които забиват гвоздите на Исус на кръста. Ще кажете, ама как то е станало преди 2000 години? За Бога това е сега. Затова бъди внимателен какво правиш, за не би с думи, с дела, Смисли дори ти да приковаваш Исус Христос на кръста. Още веднъж, за пореден път. Нашия живот не е дар от Бога. Бог очаква ние да произвеждаме плод за Негова слава. Как? Първо като повярваме в Исус, Месията. Не можеш да даваш плод, ако не вярваш в Исус. Слушайте какво казва Исус в Йоанна 15 глава 5 стих. Аз съм лозата. Вие сте пръчките. Който прибъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Отделени от Исус, ние не можем да даваме никакъв плод. Виждате ли, господаря не се ядоса, че земеделците не дават много плод. Не се ядоса за това, че плода, който дават не е в отлично качество, той се разгневи, че те се отнасяха с пренебрежение, жестоко и арогантно спрямо пратениците, които той пращаше за да приберат плода. Кои са пратениците на Бог днес? Благовестието за Исус. Знаеш ли когато чуеш благата вест, когато чуеш за Исус, когато чуеш за неговите страдания, за неговата смърт, и за Неговото възкресение, това е един пратеник, който идва до тебе днес. Как ще реагираш на този пратеник? Повечето от нас сме приели благовестието. Повечето от нас сме се съгласили с това благовестие. Повярвали сме в това благовестие и това благовестие е променило животът ни. Слава да бъде на Неговото име. Но ако ти не си приял още това благовестие, внимавай как ще се отнесеш към пратеника. Защото пратеника идва до твоето сърце и до твоето ум и ти казва – приеми, приеми. Защото от това зависи живота ти на земята, от това зависи живота ти във вечността. И мили мои брати и сестри, ние трябва да превърнем благовестието в наш живот. Това благовестие трябва да го носим около нас, на хората, които имат нужда да го чуят. Защото има милиони, които погиват в незнание. И те разчитат на тебе. Те чакат от тебе. Бог очаква от тебе да занесеш това благовестие до тях. Как можем да го направим? Естествено, чрез другия пратеник, Святия Дух, който работи чрез нас и който ни праща, и който работи в сърцата на тези, които слушат. И той който, той който подготвя нещата, за да може благата вест да достигне до тези хора. Днес ние можем или да приемем с вяра веста, че Исус беше пратен от Отец, за да изработи спасение за всичките човеци, чрез смъртта и възкресението си. Или да отхвърлим. Ако аз повярвам от сърце на тази вест, аз се спасявам. Чуйте какво казва Йоанна 3:16 до 18. Повечето от нас знаят този текст. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Чухте ли? Понеже Бог не е пратил сина на света да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Който вярва в него, не е осъден. Който не вярва, е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божий син. Кратко и ясно. Който вярва, не е осъден. И има вечен живот. Който не вярва, е вече осъден. Вярваш ли? Ако вярваш, имаш вечен живот. Ако не вярваш, още подлежиш на съд. И ако повярваш, съдът ще отпадне. Ще има помилване за тебе. Живей чрез вяра. Вярата в истината за Исус Христос е вяра в благовестието. Тази вяра ни осигурява вечност за живот с Бога. Отхвърлянето на това благовестие ще ти лиши от Божията любов и ще ти навече Божия гняв. Какво означава това? Сега никой не може. Сега някой може да ме осъди за това, че съм негативен. Но Божия гняв, скъпи мои брати и сестри и приятели, Божия гняв означава Бог да ти лиши от присъствието си за вечността. Опитай се да си представиш вечност без любов, вечност без добро, вечност без правда, вечност без справедливост, ред, мир, радост, спокойствие, удоволствие и така нататък. Аз наричам това вечна смърт. Ако ти му намериш по-добро име, Честито. Както и да го наречеш, не ти го препоръчвам. Колко по-лесно и по-изгодно и по-разумно би било да приемем и да повярваме в тази истина. Бог нищо друго не иска от нас. Да повярваш, вместо да рискуваш безвъзвратно толкова много. Безкрайно много, вечно много. И така, въпрос, как да живее живот на правда? в този враждебен към правдата свят? Отговор. Постави си цел в живота. Благовестието на Исус Христос, Божия Син. Служи го като своя цел и го преследвай. С какво мога аз да бъда благовестител? Приел ли съм това благовестие? Ако не съм да го приема и го приемам, и след като го приема да стана разпространител на това благовестие. Продължаваме по-нататъка с текста и ще помислим върху темата Живей по Божията етика. Виждаме как по-нататъка в нашия текст враговете на Исус се активизират, за да го впримчат и за да го предизвикат, за да могат да го убият. 13 стих четем надолу. Тогава пращат при него някои от фарисеите и родиадите, за да го впримчат в говоренето му. И те като дойдоха, казаха му, учителю, знаем, че си искрен и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците, но учиш Божия път според истината. Право ли е да даваме данък на Кесера, Римската империя, Кесера е този, който императора управляващия, или не? Да даваме или да не даваме? А той като разбра лицеберието им, рече им, защо ме изпитвате? Донесете ми един пеняс, една монета, да го видя. И те му донесаха. Тогава им казва, чий е тоя образ и надпис? А те му рекоха, Кесарев. Исус им рече, отдавайте Кесаровото на Кесаря и Божието на Бога. И те много се зачудиха на него. Виждаме, че Исус отговори много мъдро на въпроса на тези, които го подвеждаха. Но не само това. Исус, даде урок на всеки, включително и на теб и на мен днес. На държавата или на Бога да служим? Това беше въпроса зададен по друг начин. А Исус отговори. Държавата се интересува от материалното, а Бог се интересува от духовното. Държавата управлява с мъдри управници и с справедливи данъци. Бог управлява с Словото си и с Неговата верност. Всеки човек има отговорности към държавата и към Бога. Кои са нашите отговорности към държавата? Ето някои от тях. Библията ни насърчава да си плащаме данъците. Някои днеска отказват да ги плащат. Някои смятат, че е несправедливо да ги плащат. Но държавата това е управлението на нациите. И ние трябва да си плащаме данъците. Починявайте се на законите. Това не е за да покажем респект или да. Съответно, да не покажем, ако не се подчиняваме на законите, но чрез подчинение на законите ние показваме респект към реда и към дисциплината, която държавата иска да създаде. Тук някой ще попита, ами ако човешките закони не са според Божията правда, тогава какво да правим? Тогава можем да ползваме отговора на апостол Павел, който той даде в Деяния 5 глава 29, 29 стих, където казва, а Петър и апостолите в отговор рекаха. Рекоха, подобава да се, да се покоряваме на Бога, а не на човеците. Когато Божиите закони са справедливите, а човешките са несправедливите, ние следваме Божиите закони. Следващото, почитай властта. Аз знае, че в нашите църкви има хора с много политически ориентации. Едни са наляво, други са надясно. Словото е лаконично. Той казва, в Римляни. 13 глава 7 стих. Отдавайте на всеки дължимото, комуто се дължи данък, данъка, комуто мито, митото, комуто страха, страха, комуто почет, почита. Вярващите трябва да са внимателни, да не хулим властта. Хуленето е говорене на неверни неща с цел оклеветяване и очерняне. Ако не искаш да почиташ властта, тогава поне се въздържа от да говориш неща, за които не си сигурен. Нека ви насоча вниманието върху факта, че първите християни изпитваха гнева на владетели, като Нерон, а и на други. Никъде в Словото ние не срещаме те да говорят против някои от управниците. Исус също се въздържаше да говори против управниците. Бъди благодарен, че няма война. И дори да е трудно, може би е трудно наистина, но ние живеем в мир. Павел и Петър също често бяха в затворите, често бяха преследвани, често бяха бити. Но не откриваме никъде те да роптаяха срещу властта. Вместо оплакване Петър казва в Първо Петрово послание, 2 глава, 13 стих. Покорявайте се заради Господа на всяка човешка власт, било на царя като върховен владетел, било на управителите, които като пратеници от него, за да наказва злодейците и за похвала на добротворците. Това го казва човекът, който преди да бъде убит, според преданието, е помолил да го разпънат на кръста, но с главата надолу, защото не се счита достоен да умре със същата смърт, с която е бил разпънат неговия Господ. Пъди винаги пример за добро и правда в обществото. Първо Петрово послание, втора глава, 15, защото това е Божията. Воля, като правите добро да затулете устата на невежите и глупави човеци. Още какво да правим в тази държава? Моли се! Това бих казал, че е най-добрата християнска реакция. Спрямо всяка и добра и лоша власт. С молитвата ние можем да постигнем успехи. Без молитва сме просто едни, които роптаят и нищо повече. В първо Тимотея 2 глава, първи до трети стих се казва и тъй увещавам преди всичко да отправяте молби, молитви, прошения, благодарения за всички, на всичките човеци, за царе и за всички, които са високо поставени, за да поминем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сериозност. Това е добро и благоприятно пред Бога, нашия Спасител. Мили брати и сестри, това са част от нещата, които християнина има като дълг към държавата, в която живее. Но ние имаме и списък, който е дълг спрямо Бога. Задължение спрямо нашия Бог. Ето част от този, от този списък. Първо, обичай Бога. Провери сърцето си, обичаш ли Бога? Второ, подчинявай се на Бога. Това е най-доброто за тебе. Да се починиш на Бога. Трето, поставяй, почитай Бога на първо място винаги в своя живот. И така, въпрос. Как да живее живот на правда в този враждебен свят? следващия отговор, който откриваме е спазвай етиката на царството. Почет към Бога и респект към държавата. Продължаваме по-нататъка. Спомням си, че четах някъде. Един християнин мислил много как да предизвика хората в своя град да мислят за Бога. Да да насочи вниманието им по някакъв начин, така че те да, да започнат да, да разсъждават за Бога. И тогава си сетил. Една вечер той разлепил из целия град плакати, Раз, закачил ги по мостове, сложил ги на видни места. Плакати, на които пишело Вечност, една голяма дума Вечност. И хората, градът се събудил с тази. С тази дума. Навсякъде, където минавали, те откривали тази дума вечност. Не знае какъв е бил ефекта от това негово действие, но следващия текст ни разказва как поредните врагове на Исус са се наредили, за да го изпитват. Чуйте какво казва в този текст от 18 стих нататъка. След това дохождат или идват при него садокеи, които казват, че няма възкресение и питат го, казвайки, Учителю, Моисей ни написа, че ако някому умре брат и остави жена, а чадо не остави, то брат му да вземе жена му и да въздигне потомък за брат, на брат си. Прочия имаше седем брати и първият взе жена и като умря не остави потомък. Взе и втория, умря и не остави потомък, също и третия. И седмината не оставиха потомство, а подир всички умря и жената. Във възкресението на кого от тях ще бъде жената, защото и седмината я имаха за жена. Исус им рече, не за това ли се заблуждавате, понеже не знаете писанията, нито Божията сила. Защото когато възкръснат от мъртвите, нито се женят, нито се омъжват, но са като ангели на небесата. А за мъртвите, че биват възкресени, не сте ли чели в книгата на Мойсей, на мястото при капината, как Бог му говори, казвайки, аз съм Бог Аврамов, Бог Исаков и Бог Яковов. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. Вие много се заблуждавате. Садокеите са били религиозната аристокрация на времето. Те са приемали закона на Моисей като набор от чисто религиозни правила, Полезни само за този живот. Те не са вярвали в живота след смъртта и затова иронично задават въпрос на Исус, свързан с вечността. Исус им отговаря, като им показва, че не познават истината на за записанията, истината за Бога. Той им казва, че Бог не планира да възстанови живота такъв, какъвто е бил на земята. А вечността е един нов вид живот за онези, които вярват в Бога на живите. С това Исус казва и на нас, че да отхвърляме съществуването на вечността е неразумно, безотговорно и опасно. И ако мога, и аз като този човек, който е закачил плакатите и, в това, и пред вашето съзнание в този ден, да издигна думата вечност и да те попитам, ти готвиш ли се за вечността? Този живот, за който толкова много милеем, той ще свърши. Рано или късно, след много или след малко години, нашия живот свършва. И какво идва тогава? Идва вечността. Идва това безкрайното. Идва това, за което ние сме приготвени, защото в нашите смъртни тела живее безсмъртна душа. И тази душа един ден ще бъде облечена в безсмъртно тяло. За да живеем във вечността? Ти готов ли си за вечността? Ти мислиш ли за вечността днес? Вечността минава ли през твоето съзнание? Понякога съм прекарвал дълго време да мисля какво ще бъде там? Какви ще бъдем, когато сме с Бога? Какво ще правим, когато сме с Него? Мислиш ли за вечността? Подготвяш ли се за вечността? И така въпрос, как да живее живот на правда в този враждебен свят? Ще отговорим. Когато вярваш, мислиш и се подготвяш за вечността. Продължаваме по-нататъка с текста. Живей в искрена любов към Бога и хората. 28 стих надолу казва следното. А един от книжниците, който дойде и ги чу, когато се препираха, като видя, че им отговори добре, пита го, пита Исус, коя заповед е първа от всички? Исус отговори, първата е, слушай Израилю, Господ, нашия Бог е един Господ. И да възлюбиш, възлюбиш Господа твоя Бог от цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и всичката си сила. И ето втората подобна на нея заповед. Да възлюбиш ближния си, както себе си. Друга заповед по-голяма от тая няма. И книжникът му рече, превъзходно, учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него. И да го люби човек от все сърце, със всичкия си разум, с всичката си сила и да люби ближния както себе си, това е много повече от всичките всеизгарени и жертви. Исус като видя, че отговори разумно, каза му, не си далеч от Божието царство. Исус цитира Стария завет, Турозакония и Левит. И издигна любовта на един пиедестал. Любов към Бога, любов към хората. Тази идея е доразвита от Йоанн по-късно в неговото първо послание и от Павел е развита в неговото първо послание към Коринтяните, 13 глава. Тези от вас, които четат Библията, ще си спомнят. Но интересен е коментара на Исус прямо този книжник. Не си далеч от Божието царство. За някои може това да са думи на насърчение, за други може да са думи на осъждение. Библията изглежда дълга за четене и сложна за разбиране. И ако искаме обаче Бог да ни научи чрез нея, Той ще ни помогне да разберем, че искрената любов води човека към Божието царство. Наблягам на думата искрена, защото текста, който следва, тя ще звучи като предупреждение. Мили мои брати и сестри, искрената любов е изключително важна за нас хората. Имаш ли любов в сърцето си? Много по-често намираме омраза, недоволство, роптание, отколкото любов. А Бог ни призовава и Той ни показва тази любов. Можем ли да я живеем? И така въпросът отново се повдига пред нас. Как да живее живот на правда в този враждебен свят? И поредният отговор е обичай Бога и хората. И продължаваме по-нататъка. Живей без да лъжиш. 38-я стих надолу. Следващия текст го четем в Евангелието от Марк 12 глава. И в поучението си казваше. Пазете се от книжниците, които обичат да ходят пременени и да приемат поздравите по пазарите, първите столове по синагогите и първите места при огощенията. Тия, които изпояждат домовете на вдовиците, даже когато на покъс принасят дълги молитви, тие ще приемат по-голямо осъждение. Отново, много е важна любовта и тя да бъде искрена, а не показна. Ако се мъчите да показвате любов, за да залъжите хората, тогава си губите времето. Ако тайно си ограбил един, а на друг демонстрираш показна любов, това не е любов. Това е претенция. Мене може да ме излъжиш, но Бог не. Помни това нещо. Бог не може да бъде излъгаш. Само помни, че когато застанем пред Бога, не аз ще ходатайствам за тебе, не някой човек ще ходатайства за тебе, а ще застане Исус. Той познава моите и твоите дела. Той познава сърцата ни и мислите ни. И ако Той вместо да ни защити, каже, Георгие, много добре играеше ролята на християнин в целият си живот. Но не показа любов и милост към онази вдовица или към онзи, който се нуждаеше от помощта ти. Ти е отпрати с груби думи. Затова аз не искам да се ангажирам да поема осъждението ти. Това ще бъдат най-тежките думи, които мога да чуя. Затова аз трябва да се пазя от това нещо. И затова в този живот аз трябва да живея без да лъжа Бога и хората. Чуйте, въпросът е, как да живея живот на правда в този враждебен свят? Живей без да лъжиш Бога и старай се да обичаш хората. Продължаваме по-нататъка. 41 стих казва И когато седна Исус срещу съкровищницата, гледаше как народът пускаше пари в съкровищницата и мнозина богаташи пускаха много. А една бедна вдовица дойде и пусна две лепти сирече един кодрант. И повика учениците си и каза им, истина ви казвам, тая бедна вдовица пусна повече от всичките, които пуснаха в съкровищницата. Защото те всички пускат от излишнака си, а тя от немотията си пусна всичко, което имаше целият си имот. Казват там, че в храма е имало такива във формата на рогове, които са пускали хората, даровете си там и те са отивали в съкровищницата на храма. Трябва да ви кажа, че когато говорим за пари, българите не обичат тази тема. Но Исус не я пренебрегваше и много често виждаме как Той говорише за това. Защо ли? Главата завършва с историята на тази вдовица, пускаща нищожни пари в съкровищницата на храма. Исус забеляза това нещо. И в нея той видя нещо, което можеше да научи своите ученици. Извика ги и им даде една истина. Не порцията, а пропорцията е важна за Бога. Не ме разбирайте грешно. И друг път съм говорил за материалните блага и съм казвал, че благодарността ни към Бога е мирило за верността ни към Него. Бог иска да е на първо място. И това го казахме вече. Но Бог вижда доколко го поставяме на първо място според пропорцията, която отделяме и даваме за Неговото дело, за Негова слава. Нека да поясня. Има пастори, аз се срамувам от тях, които като говорят за дарение имат личен интерес. Има други пастири, които говорят за дарение и по този начин защитават интереса на тези, на които говорят. И аз искам да бъда от тях. Когато ви говоря за това да даваме за Бога, искам да ви кажа, че това е ценно за нас да го научим като урок. Преди време говорих за даване за Бога и стана въпрос, че десятъка от Стария завет, който е определен от Бога, не е премахнат от Исус в Новия завет. Имаше един новоповярвал човек, който слушал тази проповед. Слушайки за даването за Господа, той никога не е давал за Бога и решил да пробва това, което слуша. Отделил от печалбата си и дал за Бога десетата част в църква. След няколко дни този човек ми се обажда по телефона и каза, не мога да повярвам на това, което стана. Бог това, което дадах ми го върна многократно този месец. Той каза, откъде се взеха тези клиенти, които дойдоха и купиха толкова много, че ми възстановиха жертваното за Бога и отгоре даже ми дадаха. И това е за пръв път в моята работа. Никога до сега не се е случвало. В това той искаше да ми каже това, което каза, наистина работи. Ето затова казвам, че има пастори, които ни насърчават да даваме за Господа, и те знаят че Бог реагира на нашата щедрост. Ние знаем че Бог реагира на жертвата с която в сърцата си чувстваме желанието да дадем за Бога. Бог знае как да насърчава нашата отговорност, защото той е богат, той няма нужда от нашите пари и от нашите дарения. Той има достатъчно, но той има нужда от сърцето ни, което дава за него. Някой е казал и това е вярно. Никога, никога не можем да нададем Бога. Той винаги ни връща повече. Той винаги е много по-щедър, отколкото ние. Майка Тереза е казала, ако това, което даваш за Бога, е онова, което ни ти трябва, тогава това не е даване. Ние, българите, се изразяваме по друг начин. Не става така. Той, що мен не може, на тебе, Боже. Чували ли сте тая приказка? Той, което не ми трябва, на теб ще го дам Божи. Питър Маршал е казал, дарявай според приходите си, за да не би Бог да определи приходите ти според даряването ти. Даването за Бога е въпрос на правилно бизнес мислене и допускане на Бог до нашата економика. Няма да продължавам по тази тема, защото е говорено за нея. Само искам отново да отговорим на този въпрос. Как да живее живот на правда в този враждебен свят? И аз бих те посъветвал, покани Бог за финансов съветник. И така, живеем в свят, който Бог е направил за да бъде рай. Но грехът го превръща в една пустиня враждебна и опасна за нас хората. В, в Царов казва в своето стихотворение вяра. С, в, с живота сме в разпра, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, напротив, дори да умирам живота с грубите лапи и челищни, аз пак ще обичам, аз пак ще обичам. Ние, вярващите християни, силно усещаме тази разпра с живота, за която поета говори. Но това не ни кара да го мразим този живот. Не, ние носим всеки своя специфичен хомот, го носим търпеливо и с надежда. Учим се да живеем не по законите на пустинята, не по законите на джунглата, а като, а като търсим начин да превърнем пустинята около нас в оазис. Вярваме, че когато оазисите станат достатъчно, обществото ще ги види и тогава то ще пожелае да се присъедини към нас, за да създадем едно общество, което наистина да бъде добро. И това историята го познава. Примера на християните много често е бил вземат от обществото и превръщан в живот, в култура, в начин на поведение. И това е добро, донесло добро за обществото ни. За съжаление, днеска християнските принципи са отхвърлени. Хората не желаят да живеят по тях. Но ние продължаваме да настояваме на тях. Как да живее живот на правда в един враждебен свят? Мили братко и сестро, това е което ни учи Словото Божие в тези дни. В този ден, тази сутрин. Първо, постави си за цел благовестието на Исус Христос, Божия син. Второ, Изгради си етика, морал, на честност и на искренност. Нека това да бъде в твоя живот, независимо колко е трудно. Искай от Бога да ти помогне, ако не можеш да намериш сили в себе си. Трето. Живей с надежда за вечността и се подготвяй за нея. О, вечността не е измислица. Вечността не е нещо, което приказка. Не е научно-фантастичен филм. Не е холивудска продукция. Вечността е реалност. Иисус ни говори за нея и иска да се подготвяме. Четвърто, изгради си стандарт да обичам колкото и да е трудно. Любовта ще те предпази от много грешки. Пето, помогни. Бог вижда и мрази лъжата. Изгони лъжата от своя живот. Не допускай с лъжа да живееш. Ако тя ти е навик особено, моли се Бог да те излекува от нея и да няма лъжа в твоя живот. Когато за първи път чух моя син да ме лъжи и разбрах, че ме лъжи, му казах, никога не съм те лъгал и никога не искам ти да ме лъжиш. И винаги така съм насърчавал, Аз така съм бил учен. И аз така уча моите деца. Така учи и ти твоите. Лъжата да е нещо чуждо за нас. И последно, направи Бог свой финансов съветник. Живеем в трудни финансови времена. Имаме нужда от мъдрост. Бог нека да бъде източника за мъдростта. Как да използваме средствата си? Какво да даваме за Бога? А Бог ще благославя всеки един от нас според своята щедрост, защото в Него има достатъчно благости, милости и любов към всеки един от нас. Бог да ни благослови и да ни помогне да разберем тези истини, да разберем как правилно да живеем живота си в този така враждебен към правдата свят. Амин. Господи, научи ни да живеем правилно. Отвори духовните ни очи, с които да виждаме онова, което Ти очакваш от нас. Помогни ни във всеки един ден и във всяко едно действие, Господи, да търсим Твоето водителство, защото само Ти можеш да ни учиш как да живеем. Само в Тебе има тази божествена велика мъдрост, в която Ти можеш да насочваш всеки един в правилния път, в правилния начин на поведение. На говорене, та дори и на мислене. Молим Те, Господи, управлявай нашата, нашата същност, управлявай нашите решения, Господи, и помогни ни да живеем в живот на правда. Независимо колко е трудно в нашето време, в, нашото, в нашата реалност, в тези години, Господи, помогни ни да живеем с честност, с истина, с правда. Да се подготвяме за вечността, защото Ти си нашия Бог и Ти си нашата сила. Господи, за нас като човеци е невъзможно, но за Тебе няма нищо невъзможно. Затова ние призоваваме Твоята сила в нашето ежедневие да ни помага, за да можем да живеем живот на правда във време на неправедност и на грях. Амин.